едно сутрешно, съвсем сутрешно ми видео в 7 часа на 6, 10, 12 година. Холи моли, красота! Красота в езерото Сан Мориц. Холи моли, супер красота! Наистина. Ето ги моите бушчета. Гъсеничка, супер гъсеничка, отивам да се взема. Ето как се вижда бучето. Супер, супер красота, красотище, не само красота. Холи моли. Моите патенца рано-рано се къпят в езерото. Разходка на кученце, има среща. Окей. Супер красота. Марио Налт. Марио Налт. Марио Над, Марио Над. Най-добрата. The best parfumi. Сан Мориц. Не забравяйте вам Паганини. Вам. Вивалди. Кафе. Und Bar. Това е динър. Супер местенце. И среща е моя офис гараж.